Значи, доколкото сме запознати всички, 2 милиарда и половина ще се отпуснат средства от Европейския съюз. Чисто математически, колко общини ще бъдат облагодетелствани от тези средства? Първото, което е. Значи, това е несериозен въпрос, да? Или несериозен мой отговор? Окей. Всеки си има мнение. Аз ви гарантирам, че до Кресни, до Струмяни няма да достигнат пари за Благоевград. Тези 80 или 100 милиона за нашата област, само за Благоевград няма стигат. И аз не съм виновен. Кой е решил, че трябва да влизат всички общини, за да има асоциация? Аз мисля, че това не е верно. Дори една и две и три общини да не влезат в тази асоциация, пак може да се кандидатства по проект. Това според мен е пълна манипулация. Второто, господин Котев, нямаме проблем с водата. Пиеме най-ефтината, най-хубавата вода. И нямате режим. Нямаме режим, даже имаме излишък. В момента Кресна се задоволява с 50 литра в секунда, Балкан има 150 литра в секунда. Значи може да бутилира се вода в бизнес. Няма да ни дадат разрешение.